Инцидентът е станал рано тази сутрин на една от най-натоварените улици Васил Райдовски, по която минава основният трафик за излизане от Смолян в посока Мадан. 15-годишният ученик е пресичал улицата, когато го блъска Алфа Ромео с смолянска регистрация, управлявана от 24-годишния МК. Не успяхме да открием преки свидетели на катастрофата, но ето какво споделиха съседите на блъснатото момче. Любчо се казва, много примерно, много хубаво дете. Той е за пример между децата от блок. Това мога да ви кажа само. Излизал е сутринта явно за училище? Да, за училище, да се качи на колата, предполагам, на баща си, и така става билета. Майката на пострадалото момче отказа да говори с журналисти. Отказ получихме и от 24-годишния шофьор на автомобила, който остана на местопроизшествието, докато траеше огледът. Криминалисти и разследващи полицаи работиха близо 3 часа, за да установят причините за инцидента. Видно е, че момчето е пресичало неправилно, тъй като пешеходната пътека е на 50 метра от мястото на сблъсъка. Много вероятно е обаче и шофьорът да е карал с превишена скорост. Според живеещите на улица Васил Райдовски, това е обичайна практика и улицата е опасна. Води се магистрална улица, ограничението е 50 км в града, но се развива скорости от над 100 км в час. 50 метра надолу, да видите, няма тротуар, няма пешеходни пътеки, имаше начертани, изтриха ги. Говорил съм и с Миланова, пращаме в КАТ, отивам в КАТ, пращаме в общината. Абсолютно пълна безотговорност. Защо трябва да се случи нещо такова, за да започне някой да взима мерки? Опасна ли е тая улица? Според вас, що ми има инцидент? Пострадалото момче е с черепно-мозъчна травма и фрактура на лява раменна кост. Има и други наранявания. Стабилизирано е в спешното отделение в Смолянската болница и веднага след това е транспортирано за Пловдив.